И хора, това е час 7 май. Снимаме да ги продължаваме клиповете. Снимате моя приятел отиде там. И той снима за неговия канал. Извинявайте тук. Извинявайте хора, ама тук има много коли. Няма как. Марти, снимай си спирачката. Тук има си една се просута и съка. Ето аз виждам една къщичката там. И снимайте хора, снимайте моят приятел Петю Тинев, може да се абонирате, защото той снима видео за неговия канал. Петю Тинев БГ. Ето го там с колелото, си го влачим и сме стигнали почти до Мирянци. И продължаваме хора. Хайде! Моят приятел се бърза. Извинете хора, че преди 2 минути не снимахме. Просто имаше много движения и коли. 2 коли бяха пред нас. Малко сякъде да ни сгазят. И заради това. Снимайте моят приятел минава. Ето го е там където беше мой оператор преди 10 минути. Беше мой. Аз ме пригази, но вие иска да дам как кара. Хора, хора, сегодня сме стигнали до къщиката, където на разклона между Огняново и Мирянци, където Огняново сяването е на ляво, а Мирянци е надясно. Сяването ето къщиката. Ето го и моят човек Петю Тинев. Може да се абонирате за канала му. Ще става линк долу в описанието. Гоним 100 абоната да стигне. Може да му харесате новия клип. И така продължаваме с пътя. И ще се видим близо до Мирянци. И здравейте хора, стигнахме до къщиката на Мирянци. Ето го и там Мирянци е. И вие нямам как да го видите. Сега моят приятел ще ми раде колелото. И така се редувам на реда. Look guys. Oh, I'm gonna fall. Bro, look your shoes. What? Look your shoes. Look at mine. Mine is Japan. Брата, сега видях, че ще запам това. И хора, сигурно за там Мирянци. Когато стигнем до Мирянци, тогава сме готови. Айде, до после до Мирянци.